Това е класическо в книгите, както го дават. Ето тук, къде е. Това е направо станало кафяво. Това, що е кафяво, значи гроздето напълно озряло. Навсякъде е предпазено вътре. И зелената маса, която вижда, това представлява захарната фабрика. Когато имаме такава маслено-зелена маса на листята, тогава се става фотосинтезата по-добре и при тази фотосинтеза захарите се увеличават и настъпва технологичната зрялост на гроздето. При нас технологичната зрялост настъпи още преди една седмица. Получихме до 26% захарност и на мерлото и на кавернето, което е изключително много добре за висококачествените вина с висок беззахарен екстракт, и които са френска селекция, наша от Бордо, областта Бордо от Франция, и където при нас става по-добро гроздето, отколкото в самата Франция. Понеже при нас има най-много слънчеви дни в годината в България и сумарната лятна температура е от 3500 до 4500 градуса. Като се взаимодейства с средиземноморския климат, топъл климат и мека зима, тук този район още от времето на траките в племето Меди се отглеждала местния сорт мелнишка, широка мелнишка лоза, която са произвеждали вино и са го откарвали за Троянската война, къде са зареждали становете, къде се водила Троянската война. Винените сортове, които са червените, тук конкретно в Санданския район, за червените сортове е идеално, защото почвата е глинасто писъчлива от 28 до 38%. Това са мелнишките редове тук. Отзад е мелник. Рупите някъде 15-16 км. Може да кажем, че България е едно благословено място за отглеждането на лозята и на трайните насаждения. И хората, които пият това вино, се различава, виното от тук се различава от това, което е от другите държави. Например, до 49-я паралел северна ширина и 39-ти паралел южна ширина. Фактически в този периметър лозата варира най-добре. След 49-я паралел, където се намират Франция, Германия и другите държави, там вече не са така сполучливи и идеални условията за отглеждането на червените сортове. Там виреят повече белите сортове лоза. Защото белият сорт лоза не обича толкова високата температура и толкова топлина. И там е достатъчно да има една захарност от 18-19% захарност, което е добре за белите сортове. Но за червените оттам почва базата от 19 нагоре до 25 до 26% захарност. Тези условия са много добри при нас. Ние това всичко, което го виждате, сме го създали с помощта на двама професори от Пловдивския университет. Професор Радулов, едно светило в лозарството, и професор Брайков дойдоха тук на място, видяха, определиха, взеха проби от почвата, след анализи на коя почва, какъв сорт да се посади, каква подложка, и виждате резултатите, когато има науката с практиката, когато вървят ръка за ръка. Да се развие едно хубаво стопанство, лозарско стопанство и земеделието, винаги трябва да имаме ръка за ръка да вървят науката и практиката. Виждате тук, това е пред сорт Мелник 55 или така наречената ранна мелнишка лоза. Това е кръстоска между широка мелнишка лоза и три френски сорта. Журасив, Валдигие и още един сорт, които за основа майката е широката мелнишка лоза, а другите сортове са послужили за опрашване. И фактически този сорт, Мелник 55, е направен така, че с около 15 до 20 до 1 месец зрее по-рано, отколкото широката мелнишка лоза. Учените, които бяха тук, и Ания Танасов от опитната станция на Сандански,
работиха няколко години и го създадоха този сорт, който е отличен сорт. Гроздето, което се получава от него, съдържа нужната киселинност и захарност. Този сорт се характеризира с високата добивност, както виждате, самите гроздаци. Тук някои тежат по 200-300 грама, имаме гроздаци, които тежат тук и повече. Тук виждате сорта Мелнишки рубин, който също е селекциониран от Яне Атанасов от опитната станция в Сандански. И този сорт се отличава от другия сорт по това, че се нарича сорта, който оцветява най-добре виното и съдържа по-висока захарност, също се отличава с добра киселинност, добра захарност и виното, което се получава от него е направо идеално, може да се каже. И зато и една селекция на виното, когато се събере Мелнишки рубин, Мелник 55 и Руен, който също е местен сорт, става вино направо като уникатно.